След молебена се извършва символичното обединение на българския народ. Девойки, облечени в китни народни носии, поднасят пръст от Добруджа, Македония, Тракия и западните покрайнини. Духовенството благославя и смесва тая пръст с пръста на майката Отечество. Както никой темна сила не е в състояние да раздели тази напоена с българска кръв земя, така и никой не ще може да разпокъса вече обединеният български народ. Нашият велик девиз «Един цар, един народ, една държава» се носи тържествено из цялата българска земя. Манифестация из улиците на града. Пъстрите носии от всички македонски краища придават живописен вид на манифестацията. И благословена пръст от всички български краища се занася тържествено в катедралния храм Света Богородица, за да остане там за вечни времена. На култура, градът на първия български просветител Климент Охридски се радва днес на политическа и духовна свобода. Дето през векове на робство е звучала хубава и чиста българска реч, сега живеят свободни българи под свободно българско небе. Прочутият хилядогодишен чинар, свидетел на величие и покруса и на славно българско минало. Приказно идилични са старите къщи в чист български стил. Не напомнят ли те улиците в китните наши градове от Средногорието? Старинната църква Света София, построена от цар Самуил. Тя не е само Божий храм, а и хранилище на националност и вяра, които са били будни през много векове на тъмно робство. Като страж на българщината, тази черква е жив символ на несломимия български дух. 7 века бистрите води на езерото оглеждат манастира Свети Йоан Богослов. Годишнината от присъединението на всички поробени краища към майката Отечество. Отдаде се почит и към падналите за обединението на България бойци от Македоно-Одринското опълчение. Военният министър генерал Михов поздравлява строените части, македоно-одринци, ученици и бранници.
храма Александър Невски на площада се отслужва панихида за упокоение душите на падналите за отечеството герои от Македоно-Одринското опълчение. Запасният полковник Дървингов, началникът на Македоно-Одринци, припомня и възхвалява техните подвизи по всички бойни поля. След панихидата, македоно-одринци полагат венец пред паметника на легендарния Васил Левски. Признателна почит и пред паметника на цар-освободителя. Софийските улици се оживяват от необикновено по своята тържественост шествие. Паметните плочи на първи и шести пехотни полкове. Чрез това поклонение героите от Шаркьой и Булаир отдадоха почит към всички герои, дали живота си за обединението на България.